е само на 24, а вече има 3 книги. Ютубър и инфлуенсър, който само за 4 години привлича над 550 000 последователи. Бакалавър е по европейска икономика и бизнес мениджмънт в Виена. Собственик е на марка ХАК за здравословни напитки и млечни шейкове. Той стана най-младият спонсор на най-стария футболен отбор в страната – Ботев Пловдив. През 2024 година ХАК подкрепи и световният ни и олимпийски шампион Карлос Насар. Носител е и на рекорд на Гинес – 2 сребърни награди, предоставени от YouTube в Съединени американски щати. Има много мечти и всичките са дръзки. В неговия свят няма невъзможни неща. Ще рапира със стойностен авторски текст, защото знае, че може да е в огромна помощ на обществото, показвайки на младото поколение правилния път. Посрещнете обичаният, чаровният български инфлуенсър Криската! Събудих се рано, алармата не звъни. Мисля, че днес е деня, в който ще се сбъднат мечти. Братята верни, както винаги са до мене. Нека някой се опита нещо да ни вземе. Животът е страхотен и живее в стил. Нямам също никога те съм победил. Играта ще хакне мен и е сега. С усмивка на лицето и нещата в ръка. Кефи се на живота, мак са винаги далей. Я да не ти пука, усмивката слагай. Кефи се на живота, мак са винаги далей. Я да не ти пука, усмивката слагай. Грее, давай скачай високо. Запейте всички да се кефим жестоко. Работа свърши, хайде колкото толкова. Сори брато, лето е за Марокко. Стават пътувам, дори да е трудно. С музика и ритъм всичко е чудно. Стъпка по стъпка, всеки те побеждавам. Паднали ставам, бързо винаги продължавам. Да живееш е битка, ей, ще успее. Да мечтаеш, не спирай, е Саша за пет. Кефи се на живота, мак са винаги далей. Я да не ти пука, усмивката слагай. Кефи се на живота, мак са винаги далей. Я да не ти пука, усмивката слагай.